Жабка, жабка, скок, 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 време е да поиграем и научим урок. Жаба сензора на 10 мушици хвана. Виждаш ли ги ти? Я ги посачи. А сега преброй. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Браво! Мухичките вземи и в тенджерката ги пъхни. Супа сладка ще направим. За малките жабки обяда да направим. О, не! Штъркелът дойде! Но къде са му перата? Нека да ги пъхнем с ръката. Вземи перо и в дупката го пъхни. Штъркела усмихни и вниманието от жабките му отвлечи. Браво! Штъркелът готов е сега. Време е да продължим с нашата игра. Много жабки с цветни шапки чакат да се приберат. Хайде да видим ние числата и да направим играта. Жабка номер 1 с шапка с цвят жълт. Жабка номер 2 с цвят оранжев е. Жабка номер 3 червен. Жабка номер 4 с лилав. Жабка номер 6 със светло-зелен. Жабка номер 7 с тъмно-зелен. Жабка 8 с розов цвят. 9 със светло-син, а 10 със светло-лилав. Жабките сме ние готови. Нека пъхнем пълнеж в тенджерата, да стане вкусна супата. О, забравихме цветя. Хайде да украсим тази трева. Пъхни цветчета, три-ла-ла. Шапките са цветни, виждаш ли? Хайде сега цветни пера им пъхни ти. Браво, чудесна игра! Научихме толкова много неща. Ах, тази сензорна игра! Какво вълшебство е тя! Скокни сега като жабка ти. Квак, квак, кажи, истински герой си ти.